Хайде! Това е твоя грешка. Само твоя грешка. Грешката, която всички жени допускат. Защо вие жените не можете да ни обичате заедно с недостатъците ни? Защо ни поставяте на огромни пиедестали? Ние всички сме неустойчиви. И жените, както и мъжете. Но когато ние мъжете обичаме жените, обичаме ги заедно с всичките им несъвършенства, слабости, безразсъдства. Дори ги обичаме още повече заради тях, защото не безпогрешните се нуждаят от любов, а грешните. И тъкмо когато сме хранени от собствените си ръце или от ръцете на други, любовта трябва да дойде и да ни изцели. За какво иначе да съществува любовта? Всяко прегрешение, освен прегрешението спрямо самата нея, тя трябва да прости. Всеки живот, освен животът без любов, любовта трябва да помилва. Такава любов е мъжката. В нея има повече широта, повече човечност, отколкото в любовта на жените. Вие мислите, че ни въздигате в идеал, а правите от нас само фалшиви идоли. Ти си създаден от мен един фалшив идол, а аз нямам смелостта да дойда да ти покажа раните си, да ти разкрия слабостите си. Боях се да не изгубя любовта ти, както всъщност се загубих сега. С нощи ти погуби моят живот. Да, погуби го. Това, което искаше тази жена от мен, е нищо в сравнение с това, което ми предлагаше. Тя ми предлагаше спокойствие, сигурност, безопасност. Прегрешението на моята младост, което смятах за отдавна погледнато, се изправи пред мен неочаквано, страшно, противно и ме хвана за гърлото. Можех да го убия за винаги, да го върна обратно в гроба му, да унищожа следите му, да изгоря единственото свидетелство против мен. Ти ми попречи, не друг, а ти, както знаеш. И сега ме чака единствено публичен позор, гибел и срам. Присмехът на хората, жалък самотен живот и някой ден жалка и самотна смърт. По-добре жените да не правят от мъжете идеали. По-добре да не ги въздигат на пиедестали и да се прехванат пред тях, защото могат да погубят не един и два човешки живота, както ти, жената, която безумно обичах, погуби моя. Добре, аз се планиш, ще ти го казвам за тях.